Здравейте, приятели! Днес ще приготвя жито за задушница и помен с мисъл за паметта на хората, които вече не са сред нас. Първото нещо, което ще направя е да измия много добре житото. В случая съм си измерила 500 грама жито и сега започвам да го мия много добре. Колкото повече се мие житото, толкова по-добре. След като съм измила много добре житото и съм го сложила в съд, слагам студена вода. Доливам още, защото водата трябва да е горе-долу 3 пръста над житото. Добавям щипка сол. Ще разбъркам. И включвам котлона на по-бърза степен. След като житото заври, намалям и оставям докато се свари, докато умекне. Житото вече завря. Виждате, че се събира пяна, която ще махна, отпенва се. Не се притеснявайте. Намалям котлона и оставям за около 40-45 минутки, докато умекне. Всичко зависи от житото. Разбърквате от време на време и пробвате. Житото е вече готово. Ето вижте как изглежда. Сега изключвам и измивам много добре под течаща вода и оставям в гевгира да се изцеди за няколко часа. Това, което ще ми е необходимо, е 300 грама пудра захар. Ще сложа едно пакетче с ванилова захар. Направо ще изсипя при пудрата захар. Половин чайна лъжичка канела, 200 грама орехи, кората от един лимон и 300 грама най-обикновени бисквити, чайни бисквити. Сега ще ви оставя за секундичка, за да натруша бисквитките. Освен това ще добавя и една супена лъжица есенция от ванилия. И сега започвам да сглобявам. Поръсвам си малко канела. Ето ги бисквитките. Слагам от тях. Добавям от орехчетата. Слагам от лимона. Ще си сложа ванилийка. Може да използвате от единичните ванилии, които се предлагат на пазара. И разбърквам. И продължавам докато разбъркам цялото жито. Може да го направите в по-голям съд. Просто аз искам абсолютно всичко да се разбърка много добре. Ще оставя за една вечер в хладилника. Ще покрия, за да може житото да се овкуси и да бъде вкусно, ароматно и готово за следващият ден.
Наложи се да го преместя в тенджерка, защото е доста количеството. Искам да се разбърка хубаво, затова го преместих в тенджера. Разбърквам хубаво и прибирам в хладилник. Включвам се на другия ден, житото вече е присидяло и е поело от ароматите. Слагам в съда, в който ще раздавам. Отгоре поръсвам с пудра захар и с канела правя кръстче. Житото е спомен и вяра, поклон пред всички, които не са тук, но остават винаги с нас в нашите сърца.